Това е не само законова отговорност на кметовете на общини в 3-месечен срок да представят пред Общинския съвет програма за изпълнение и след това всяка година до 31 януари да отчитат нейното изпълнение, като същество и работата си в следващия 4-годишен период, както и работата на общинска администрация, както и уверен съм работата на общинските съветници и обществените организации в град Русе за изпълнение на едни високи цели, които се поставяме като русенци. В програмата, която сме подготвили и сме разпечатали и представили, се съдържа на първо място визията ни за развитие, каква е след това главната стратегическа цел, която си поставяме за развитие, кои са основните принципи, които ни водят в нашата работа и приоритетите, които ние ще следваме. Тези приоритети следват и са продължение на програмата от предходния 4-годишен мандат и представляват надграждане развитие не само в височина, но и развитие като области, като обществена ангажираност на нещата, които сме правили в първия мандат, след като сме си направили изводи в първите 4 години от нашата работа. Много благодаря на всички колеги, те не са толкова много, от общинските съветници, които направиха предложения в комисиите. Това са Искрен Веселинов, Елизар Павлов, Елисавета Досева и Емил Дейков. Техните предложения ще бъдат взети предвид в мен, в моята работа. Ще кажа накрая и какви са, но заявявам, че програмата не е един документ, който го представя днес и няма как да се измени. Всеки един общински съветник или гражданин, който постави обществено значима цел или виждане по цел, която ние сме си поставили, което ни допълва, ние сме готови да променим програмата, да добавим нови дейности. Ще мина накратко през програмата. Ние сме я представили на общинските съветници, но искам да я представя и на нашите съграждани. На първо място, каква е моята визия за развитие? Моята визия е, че всички русенци, с които аз говоря и срещам, искат града ни да бъде активен, да е привлекателен, да бъде желан за живот и работа, да бъде развиващ се и да го поставяме като кауза в ежедневната си работа, независимо с какво сме ангажирани. Да бъдем заедно, това го казват много хора, да намирам път да бъдем единни, а не да се разделяме. Това е основната кауза за постигане на целите, които след това ще си поставим. За мен града трябва да бъде иновативен, да включваме в управлението най-добри съвременни практики от други организации, които са ни известни, технологични и практики в управлението. Основните насоки, за които ще работим, това са града да бъде един от най-зелените и чисти градове в България, да бъде привлекателен и желан за живот, работа и бизнес, да бъде перспективен град. В зоната на развитие ние сме близо до румънската столица и трябва да бъдем естествена връзка на България с Румъния, с между Букурещ, Варна, Букурещ, София. Да бъде един модерен развоен център нашия град, да бъде дигитализиран град, да бъде достъпен за живеещите в него, включително за хората с увреждания, да бъде красив град, еталон град за България и извън нея, да бъде град сигурен и спокоен, да бъде град културен и духовен център на България. Основните принципи в управлението са същите основни принципи, с които работих 4 години. Това на първо място е единно управление. Ще продължим да обединяваме силите, знанията, идеите и потенциала на всички обществено отговорни граждани и организации. На следващо място това е компетентното управление. От кмета, през общинските съветници, администрацията, винаги поддържам, винаги следвам наукометрични решения и хората да увеличават своя професионален капацитет, да вържаме най-добрите практики в управлението. На следващо място, трето, прозрачно управление. Всички виждате, че има седмични отчети, обществени съвети се създават по култура, по икономика, по околна среда.
направихме така, заедно с Общинския съвет, да си имаме местен омбудсман, обществен посредник, кауза, която от години беше кауза за новорусенци. Допитвания правихме по много обществено значими теми до гражданите и правя ежеседмични приема, което за мен е изключително важно. Освен това и почти ежедневно срещам с много граждани. Четвъртият основен принцип, това е почтеното управление и то включва освен непримиримост абсолютна и борба с всякакви практики на корупция. И тук не става дума единствено корупция в разбирането на хората, практики финансови, нерегламентирани, но корупция е всяка проява на счупено и неработещо ефективно управление. Нетолерантност от моя страна към поведение на служители, които противоречат на добрите нрави и са обществено неприемливи. Имали сме такива случаи. Въз основа на основната визия и цел, която си поставя, въз основа на четирите основни принципи, ние сме дефинирали приоритети в управлението на община Русе, които ще следваме. На първо място това е подобряване на градската среда за хората и бизнеса. Продължава и ще се усилва мащабната програма за ремонти на улици, тротоари и площади, основно и в микроградската среда, там където хората живеят, работят и почиват. Ще се налага строг контрол и на начина на изпълнение и на влаганите материали от изпълнителите. Все повече средства ще осигуряваме в кметствата, където също живеят много наши съграждани, за развитие на пътната мрежа, за допълнителни работници в кметствата и по квартали, за да бъде средата по-добра. Достъпна среда за детски колички, за хора с увреждания. Във всеки един проект това се залага. Ще продължим изграждането на детски и спортни площадки, там където липсват, и усилено поддържане, повече средства за поддръжка на вече изградените, които непрекъснато се счупват. Ще продължим изграждането на значими за русенци обекти, басейни, новата детска градина и други, и с европейските средства, когато пристъпваме за тяхното използване, ще бъде след съгласуване с местната общност, това, което ние ще правим. Продължаваме настойчиво изграждане на напоителни системи в градската среда и на Кея е предвидена такава, и средства са отделени и ще се ремонтира. Предвидено е ремонт на поливната система в парка на младеща, в американското пазарче, площад Дунав и на много други места. Втория основен приоритет – повишаване стандарта на живот на русенци. В Русе има добра инвестиционна среда. Русе е от малкото градове в България, където от страна на бизнеса не се чуват оплаквания от липса на инвестиции и възможности за развитие. Но смятам, че тези процеси трябва да бъдат подкрепени, основно и в работата за изграждане на индустриални паркове, не само за нови инвеститори, но и да се подпомагат съществуващите в Русе фирми с желанието им за тяхно развитие. Ще участваме активно в програмата за местните инициативни рибарски групи, нещо, което общината до момента не го е правила, и за това нов приоритет за нас е изграждане на рибарско селище за повишаване на туристическия потенциал и изобщо за развиването на тази естествена за нашия град във времето назад дейност. Трябва да превърнем културно-историческото наследство в капитал, нещо, което според мен в предния период не се развиваше с достатъчна сила. Ще направим всичко възможно емблематичните ни сгради на застрахователно дружество България, на хотел Балкан, наистина да пристъпим към реални стъпки за тяхното подобряване, след като в предния мандат направихме много решителни стъпки за уточняване собствеността на двете сгради. Вчера имаше икономически съвет и за това уверено ще кажа, ще се обърнем към потенциала на местните обществени организации, научни организации за подпомагане и постигане на нашите приоритети, общината да не бъде сама и бизнес структури, и научните екипи в Русенския университет ще привличаме за работа в вземането на нашите решения. Ще продължим и ще усилим връзките на Русе, самостоятелните връзки с побратимените градове, с посланици, с други държави, което според мен в крайна сметка води до инвестиции в града.
Следващия приоритет, за който работих изключително активно в предния мандат, е осигуряване на сигурност и спокойствие на гражданите. Камерите вече са 1100 и ще продължи тяхното увеличаване, ще увеличим броя на общинските полицаи, създава се нова структура инспекторат, в който се събират всички инспектори, на които се предава обща компетентност по наредбите, за да може да усилим контрола. Изключително тясно работим с Министерството на вътрешните работи за противопоставяне и на вандализма, който унищожава публичната ни среда с по-бързи темпове, отколкото ние успяваме да я възстановяваме. Четвъртия приоритет е въвеждане на мерки за подобряване качеството на въздуха и грижата за чистотата в града. Изключително голям, обществено важен въпрос. На първо място считам, че за чистотата не е важно само почистването, което трябва да се подобри и сме предприели мерки за това. Но най-важното и започваме програма, както има в други български градове, активна информационна кампания за разделно събиране, отговорно поведение във връзка с отпадъците. Разполагаме през тази година съдове за органични отпадъци, защото започва работа новата анаеробна инсталация и това ще е абсолютно ново ниво в нашия град. Само в три града в България ще се прилага тази нова технология. Ще продължим активно заедно с гражданите противопоставяне на промишлените замърсители и работа заедно с Министерството на околната среда и водите. Тук ще кажа само, че на предстоящия бюджет ще ви предложим да се отпуснат средства за нова система за контрол на въздуха, която е уникална за България и ще е поредна, в която община Русе ще вложи средства, за да могат да се замерват всички органични, значими за гражданите съединения, които искаме да видим има ли и в атмосферата в какви нива. Ще продължим да разширяваме програмите за замяна на битовите уреди, които са един от основните замърсители с фини прахочастици. Нова голяма програма за климатици започва държавата. Община Русе е една от първите, които се включва и започваме активна работа за това. Искам да приемем допълнителни преференции за автомобилите, които щадят атмосферния въздух, както и за хората, които употребяват велосипеди, електрически скутери, но не в пешеходна градска среда. Ще съдействаме за изграждане на зарядни станции в следващия 4 годишен период е интензивно изграждане в общината. Ще продължим с изграждане на нови паркови зони. Знаете за тях, запознали сме ви и в кварталите и ще продължим да подобряваме нашите паркове, които вече са изградени. След приключване на водния проект, активно ще се интензифицира миенето на улици с новите машини, които общината закупува тази година. Очаквам с още машини, с вода, която знаете, че е общинска, от 4-те кладенеца. И реално мисля, че това подобрява качеството на въздуха. Трябва да продължим да намаляваме, както успяхме с 30% в предния мандат, да намаляваме количеството на отпадъците, депониране на депо, което ще спести много пари на нашите съграждани. Петия приоритет е подпомагане на родителството. Основен въпрос, който се поставя от много млади хора. Трябва да разширим започнатата в Русе програма за подпомагане на всяко второ дете и близнаци. Трябва да осъществим усилване на програмата за обучение в детските градини и в училищата в началния курс на роботика и софтуерно кодиране. Да добавим за мен обучение и по изкуствен интелект. В утрешния ден в администрацията започва такова. Няма никаква пречка това да се въведе и в училищата с подкрепа от общината. Да продължим програмите за обща мониторинг на очи, на зъби, които почнахме на дечицата в миналата година, да се усилват. Това са характерни само за община Русе програми, за проверка на очите, на зъбите, на дечицата. Ще продължим ремонтирането на детски ясли, детски градини и площадки. Убедихте се в предния мандат. Интензивно, дори без европейски средства, вложихме много наши средства, за да продължим с това. Трябва да се разшири системата за безплатни форми на спорт, на обучение на децата в нашите общински структури. Ще разширяваме социалните услуги за родители, за деца със специални потребности. Основна роля в следващия 4-годишен период ще отдам на превантивната дейност срещу употребата на наркотици, като тук ще съдействаме с граждани, с организации, не само с превантивно информационния център, но всеки, който
е активен в тази система. След завършването на съоръженията, които трябва да се изградят в нашия град басейни, предвиждаме програма за плуване на децата да се осъществи с наши средства. Шестия приоритет е подобряване на градския транспорт, утвърждаване на Русе като транспортен център. Реални стъпки предприема държавата, за което ние само можем да бъдем щастливи, за изграждането на магистралата. Видяхте, първа копка се постави, ангажимент постави държавата за изграждане на допълнителни държавни пътища, усилването и разширяването към Варна. Също изключително важен за нас проект за моста над река Дунав. В предния мандат се уточни, че мястото между България и Румъния за следващ мост ясно се прие за приоритет при Русе. Подписа се междудържавно споразумение между Гърция, Румъния и България. Това стана с изключителната активна работа на правителството, така че за нашия регион тези големи проекти продължават. Надявам се да се реализира с държавни средства и интермодалния терминал, който отпадна в плана за възстановяване и развитие, но според мен е изключително важен. Такива уверения имаме от държавните институции. За нашия общински автотранспорт реално трябва в следващия мандат да стане единствен превозвач, да продължим усилването с нови превозни средства. Закупихме 35 нови превозни средства и над 32 употреба в предния мандат, реално, за да може да се пристъпи към това да е единствен превозвач. Ще съобразяваме транспортната схема с хората, а не с превозвачите, за да бъде удобна, което към настоящия момент не е така. И трябва да се въведат електронните системи за мониторинг на хората, които пътуват, и за безопасност. Нещо, за което вече работим с общинското предприятие. Трябва да се продължи за намаляване стойността на билетите в градския транспорт до постигане на безплатно пътуване за определени категории лица. На следващото място това е подкрепата за трите нива на образование в град Русе. Изключително активно работим с регионалното управление, с Русенския университет, с директорите на училища, с директорите на детски градини, за да може наистина да се получи една единна система в нашето сътрудничество. Общината отделя много средства. Както казах, привличаме и научни колективи, и потенциала на Русенския университет за много от нещата, с които се занимаваме. Правим всичко възможно да се въведе в следващия мандат едносменно обучение, цел, която държавата е поставила пред училищата и пред общините. Нещо много важно, което правим в образователната система в община Русе, е привличането на стажанти от Русенския университет и от средните училища. Защото, както всички структури, общината страда изключително от липса на хора, на кадри. Считам, че тяхното привличане трябва да става още от образователната среда и затова работим изключително активно. Осмия приоритет е разширяване на здравните услуги за деца и юноши и здравните услуги в малките населени места. Ще продължа да подкрепям и общинските, лечебни заведения, и държавната ни болница, в която общината има малък процент, и всички частни лечебни заведения на нашата територия. Искам да започнем мащабна кампания за промоция на здравето сред подрастващите, като да продължим да привличаме млади личности, формировачи на мнение в тяхната среда, защото младите не слушат кметовете или съветници. Те слушат своите връзници, които са формировачи на тяхно мнение. Както казах и в предишния приоритет, трябва да се усилват програмите за скрининг на очи, зъби и гръбначни изкривявания и промоцията на кърменето и добри родителски практики, които смятам да започнем през тази година. Ще продължим и процеса по ремонт на здравни служби в малките населени места, който започна активно в предишния мандат, където има необходимост, кметовете получават веднага съдействие. Много важен девети приоритет е поддържане на културния диалог и развитие на комплекса от културни продукти. Тук, след разговори с общински съветници, изключително важно е да се приеме и съм поставил задача на заместник-кмета стратегия в сферата на културата, и то трябва да стане административно с участието на общинските съветници, на представители от нашето общество в Русе. Разбира се, ще се увеличават средствата по програма,
култура и ще усилваме диалога с институциите, който не мисля, че е на ниско ниво. Поставям се за цел да направим добър електронен културен портал, в който да се виждат всички културни мероприятия, както е сега, на различни места да бъде информацията. Ще увеличаваме постоянно подкрепата за читалищната дейност, не само за самодейците там, но и за ремонт на сградите. Ще подкрепяме спортните клубове и ще подобряваме спортната база. Спорта за община Русе е изключителен приоритет. Това се е започнало в предходния мандат и това ще продължи през настоящия. Не само с повече средства. За мен и с подобряване на общинската спортна база. За мен трябва обществено да помагаме за утвърждаване на личностите спортисти, личностите треньори, защото те са, за пример, с морално добрите качества и с всичко, което са. Така че спорта не е само повече средства. Спорта е обществено утвърждаване на деятелите от нашето общество, за което ще работим. Подобряване на връзката с гражданите посредством нови технологии. Както много пъти съм казал, въведохме географска информационна система. Трябва да се увеличават слоевете в чат, трябва да е достъпна от телефона на всеки един човек информацията, а не да ти трябва да познаваш някой в общината, за да ти каже кои имоти са за под наем, къде има подробни планове. Всичко това трябва да е достъпно в интернет. Това в крайна сметка ще облегчи работата на администрацията. Разработваме модул за подаване на сигнали и геопозиционирането им в градската среда, онлайн, включително и ще оптимизираме работа на новата телефонна централа, за да не може да има невъзможност да се подаде сигнал. В крайна сметка, желанието ми е дори да не се вдигне телефона, гражданин да може да подаде, да запише сигнала. Ще продължим за усилване способности за електронни разплащания. Вече 80% от плащанията в общината са по електронен път, а бяха 0%. Предпоследния приоритет е надграждане на грижите за най-уязвимите деца и възрастни. За мен централизирана отговорност за здравето и развитието на децата на наша територия носи общината. Затова процесите трябва да бъдат координирани, да бъдат подпомагани. Затова се стараем и въведохме единното меню, електронните дневници, подобряваме средата в детските градини и яслите и въвеждаме програми за безплатни прегледи. Всяко дете на територията на общината се трябва да получи възможност да посещава безплатно ясла, детска градина, училище, курсове по спорт и културни занимания и да консумира здравословна храна в учебните заведения. Приоритет за нас е подкрепата на възрастните хора във всички техни организации, без толериране на някой от тях. С ремонт на клубове, не само с парични средства, ще продължим ремонта на клубната база на възрастните хора и през настоящия мандат. Ще усилим и социалните програми за хора с увреждания, за хора в неравностойно положение, за деца, за възрастни хора, като обем и като вид. Последният приоритет, с който ще завърша, е приоритет базиран на един от моите принципи. То е единение на русенската общност. Мисля, че ви доказах в предните 4 години, че налагам в община Русе отношение на спокойствие, уважение и зачитане на всички. На фона на всички политически противоборства в страната и в света, мисля, че ние русенци трябва да се чувстваме близки и единни. И това е основната мисия на кмет в такова бурно време. Той трябва да отговаря за духовното сближаване и силата на общността, не само за материалната среда. Ще продължим да спазваме принципа за обществено обсъждане на бъдещите правила и наредби с нашите съграждани и с външни експерти. И ще продължа да разчитам на енергичността, професионализма и честността на служителите на община Русе, които мисля, че се убедиха, че към тях има отношение различно. Основен принцип в работата ни е единение с хората. Скъпи съграждани, живеем в неповторимо кътче от България и от света. Днес нашия свят е забързан и разединен повече от всякога. Съзиданието и разрушението, знанието и невежеството вървят паралелно. Важно е да преосмислим миналото, всичко, което ни се е случило, и да извадим най-положителните и светли моменти, и именно те
да не водят в бъдещите ни крачки в следващите години. Русе се нуждае от нас. Нека ние всички бъдем единни, отговорни по пътя за, на бъдещето ни, за да бъде бъдещето на Русе достойно. Благодаря ви за вниманието, благодаря на колегите, които дадоха предложенията си. По отношение предложенията на Искрен Веселинов, те са включени в тялото на текста, защото дойдоха по-рано. Предложенията на Велизар Павлов и групата на ПП за проект за футболен стадион, закрита лекоатлетическа зала. Приемам двата приоритета. Срещал съм се с спортистите, футболисти и представители на лекоатлетическите клубове. Смятам, че трябва да ги добавим в плана за интегрирано развитие на община и да търсим средства за реализация на такива проекти. Определяме в момента вече терени, които да бъдат предложени евентуално за проектиране на такива съоръжения. Предложението на Елисавета Досева и групата на БСП да се оградят междублокови пространства за игра на децата. Ще продължим и не само изграждане, защото разбрах точно какво ни откружа, не само изграждане на нови площадки за игра за волейбол, за баскетбол, а по-скоро ще говорим с главния архитект за възможността просто да се оградят терени, в които децата да играят безопасно, дори без да ги бетонираме или да забиваме кошове по тях. Нещо, което мисля, че до момента не е правено в градска среда. Колегата Емил Денков и групата на ССД приоритет да бъде пътната безопасност, да бъде включен в програмата за кмета. Обследване и проверка на пътната настилка, знаци, безопасност, пешеходни пътеки и риск от ПТП. Приемам това да бъде вписано като приоритет в частта за градската среда. Като тук мога да кажа, че доколкото ми е известно, че влязох във връзка с представители на държавната власт, ще се изграждат такива съоръжения по-пол като полигони. Влязоха във връзка с мен, определили сме територии, изпратили сме, очаквам посещения в Русе, за да могат конкретни стъпки да се направят. Наистина явно и за държавата това е вече реален приоритет, не само на думи. Така че благодаря на всички колеги, които взеха отношение и заедно напред. Благодаря ви. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Пенчев, уважаеми колеги, ще се опитам да съм максимално кратък. Съвсем набързичко нещата, които мен ме впечатлиха в програмата на кмета. Само секунда, къде се облязах. Да. Едно от нещата, които е проблем от много дълги години и мен лично ме касае, е наистина едно вълнува и професионално, и като гражданин на Русе и така нататък. Това е точката, в която ще превърнем културно-историческото наследство в неизчерпан капитал за общината. Ще възстановим емблематични сгради като бившата полиция, старата полиция на Черно море, хотел Балкан, дома на учителя и завършване на доходното знание. Значи въпросите, които напират така например листа в мене, са как ще бъдат финансирани, изобщо каква е визията на общината, свързана с тези сгради. И нещо, което най-много е притеснява е бившата полиция, защото там наистина има първо, че тя е в изключително лошо конструктивно състояние към момента и второ, има много голям процент със собственост, което предполагам, че коства допълнително много средства, ако там тръгнете да изкупувате дялове. Толкова за тези сгради. Другото, което така ми направи впечатление, може и аз да не съм разбрал, но това, което не виждам е и което си го говорим още от миналия мандат, че когато говорим за привличане на чуждестранни инвеститори, когато се радваме, че успяваме да ги привличаме, все повече наболява проблема и със статута на така наречения индустриален парк, защото знаем, че той няма такъв статут, а е много важно да почнем да работим по този въпрос. Второто, което е инфраструктурата на този индустриален парк, продължаваме така по нашим да си го наричаме. И третото, което е транспорт, защото тези фирми, които те първо ще откриват заводи, още тази година, живот и здраве и други може би ще има след тях,
със сигурност те ще се нуждаят все повече от градски транспорт, защото към момента преобладаващо сами се решават въпроси с транспорта. Така, още съвсем накратко две неща. Летището не чух никъде да е споменато. Какво е визията и какво ще се случва там, мисля, че е нещо доста важно за града. И не на последно място, може би най-големият проблем за всички фирми в града, това е кадрите на всяко ниво. Какво общината изобщо има някаква визия, свързана с този проблем? Благодаря. Да, благодаря. Мариан Димитров, изказване. Уважаеми господин Кадетиев, уважаеми господин председател, общински съветници, мога да ми отбележа, че изключително много ми хареса вашата програма, както и вашата програма във втория мандат. И мисля, че това са едни добри намерения, които и от нас зависи всички жанри да ги реализираме, което няма лошо. Там също подобно са бях запознал с вашата предизборна програма и тя се реализира в тази управленска, която виждам в момента. Но искам да задам един въпрос, който е свързан факт с вашето управление и с тази програма. Въпросът ми е, имате ли виждане или намерение да увеличавате местните данъци и такси през следващия, отново да ги увеличите през следващия следващия мандат? И ако случайно драстично се дигнат оценките на имотите, имате ли готовност да намалите тези данъци, които дигнахме? Задам ви този въпрос, много ви моля внимателно да ми отговорите, да не се наложи след някой друга година да ви цитирам отново. Благодаря. Благодаря. Искра Руса Георгиева, първо изказване. След това Искра Василев. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги общински съветници. Господин Милков, моят въпрос към вас на страница 12, подкрепа за трите нива на образование в Русе. Благодаря ви за подкрепата, която ще окажете на русинските училища. Вие като първостепен разпоредител с бюджет знаете нуждите по отношение на издръжката на образователните институции, т.е. това, което трябва да се направи във връзка с тяхната енергийна ефективност и подобряване на образователната среда. Предполагам, че тук ще включите и детските градини. Виждам, че ваш приоритет е развитието на роботиката и софтуерното кодиране, но в град като Русе, в който проблема с въздуха стои в огромна степен, мисля, че подкрепата, която може да окажете на детските градини, е продължаване изграждането на стаи по халотерапия, защото те се оказват изключително важни. В момента в две детски градини има такива. Смятам, че това може да бъде залегнато като един от вашите приоритети. Другото, което искам да предложа, е това дофинансиране. В програмата е написан Център за ученическо, техническо и научно творчество и Център за личностно развитие. Ние имаме три центъра за личностно развитие. Може би тук имате предвид ученическа спортна школа, защото другия център за деца със специално образователни потребности. Да, моето предложение, тъй като в Центъра за техническо и научно творчество има платени форми и те имат достатъчен бюджет. Това обаче го няма в ученическа спортна школа, защото знаете, че всички занимания по спорт са безплатни. Ще моля и в предстоящото предложение за бюджет да се дофинансира, защото и двата центъра се в момента са с издръжка, която получаваме от държавата, а развитието на спорта е приоритет за вас, видях в тази програма. Така че това са моите предложения, ако смятате, че те биха могли да намерят място във вашата програма. Благодаря. Искрен Веселов, изказване.
Уважаеми господин кмете, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми колеги. Това е може би един от най-важните политически документи, които ние чуваме в тази зала. Не го приемаме, но въпреки това законодателят е предвидил да кметът да обяви публично своите намерения за управление. И в този смисъл нашата задача е да допълним ли съответно да критикуваме част от тези намерения. Той да се съобрази или не, тъй като е спечелил мандата си на база на вота на гражданите. В това отношение аз искам да изразя благодарността на нашата група за предложенията, които господин Пенчо Милков прие, включва в текста на програмата, защото за нас е изключително важно развитието на Русия да има нов тласък и нова посока. Развитието и изобщо изграждането на индустриална зона нова говорим, не старата, в която бяхме пионери между другото като община, е изключително важно, ако тя бъде насочена за привличане на високотехнологични производства. Това е единствения възможен способ да привлечем тук производство с висока предадена стойност, т.е. общината косвено да даде един тласък на ръста на доходите и съответно да спре това постоянно бягство от територията на нашия град на младото поколение. Неизползваните възможности на туризма също са един голям потенциал за развитието на Русия. В това отношение, освен рибарското селище, което господин Милков споменава в експозито си, етнографско селище е абсолютно задължително да положим усилия да изградим, защото тези хиляди, десетки хиляди туристи, които заминават буквално всеки ден към други точки на страната, за да гледат туристически атракции, ние трябва да ги задържим и да оползотворим техните парти, които са готови да изкачат. Колкото до въпроса за тези емблематични сгради в центъра, според мен ние трябва да започнем нещата от един публичен дебат, какво действително ще правим там. В повече, сигурно 15 години вече стои дупката на незавършеното доходно здание. Тогава, когато в един предишен мандат, когато имаше бум на цените на имотите, се взе решение, че се прави грандиозна доходна постройка, която ще отдаваме под найем и прочее, конюнктурата беше една. Когато тръгна да се строи вече, имахме пари да завършим стария проект, но нямахме пари да завършим новия. И тогава не случайно ние поставихме многократно въпроса да преосмислим инвестиционните си намерения, да направим нещо, което може да се позволим. Е сега 15 години по-късно, може би е време да се зададем въпроса какво правим там, ако трябва да търсим дори публично-частни партньорства, но тази част, особено дупката на доходното и старата полиция, трябва да заработят по мое виждане като един конгресен център или като една такава съвкупност от атракции и възможности за конгресен туризъм, които да дадат нов тласък съответно на тази индустрия. И последно само ще се позволя с няколко дни да просроча времето. Особено важно за нас е да продължи общината да развива комуналното си стопанство и болката на всички села, кметове на села, е липсата на адекватно обслужване и възможност с тяхните средства да се случва това. Ние трябва постепенно комуналните предприятия да продължим грижата за селата и да осигурим този стандарт на жителите на малки населени места, който има и да благодаря. Благодаря. Няма други заявени изказвания, а давам думата на кмета. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги общински съветници, благодаря на колегите, които взеха отношение. Ето и отговорите ми към господин Иван Иванов. Културно-историческото наследство наистина е неизчерпаем капитал, който според мен ние не използваме достатъчно. И тук не става дума само за общинска администрация. Тук става дума и за моята подкана към стопанските субекти, защото квартала Капана в Пловдив и го е направил кмета на Пловдив. Аз този пример няма да спра да го давам. Нали, общината може да бъде бърза в подкрепата, но използването на културното наследство не може да бъде само от публичните субекти и институции. Затова нали, и от трибуната на Общинския съвет следващия мандат подканвам икономическите субекти да бъдат по-активни, да заявяват своите желания и ще бъдат подкрепени за изграждане и за използване допълнително на културно-историческото наследство. Иначе ние ще включим него в проекти
които ще кандидатстваме в новия програмен период, то се работи за това. И за възстановяване, ремонт, и за представяне, и за различни програми. За инвеститорите, статута на индустриалния парк. Ние наричаме една територия индустриален парк, без да е регистрирана по закона за индустриалните паркове. Но същото аз казах и вчера на Икономическия съвет и при всички срещи с наши ръководители на заводи, в Русе има и други места, които от социализма още са обособени като място, на което има много заводи, но те не желаят и не пристъпват към обособяване и преминаването си в индустриална зона, с изключение на изключително добрия пример на Левезе, нека да го последват. Защото и в източна, и в западна промишлена зона и предприятията в сегашния индустриален парк трябва да вземат сами решение да обособят дружество, което да ръководи зоната и да кандидатстват за финансиране. Не е случайно ръководителя на Тракия економическа зона, Пламен Панчев, говорихме няколко пъти в Русе, срещи с бизнеса, да обясни 9 индустриални парка в Южна България, на какво се базират и как държавата помага на организиралите се фирми. Ако те не се организират, нали, вчера пак го правих това като обяснение, готов съм нови срещи да направим, но трябва дружествата вече самостоятелни да решат да се развият. По отношение на транспорта сте абсолютно прав, работническия транспорт към зоните трябва да бъде координиран, защото в момента много от дружествата поддържат самостоятелни автобуси, а това нещо може да се координира и това съвпада с неща, за които се работи и се мисли в общинското предприятие като следваща степен на развитие. По отношение на инфраструктурата в индустриалния парк има конкретни проекти за разширяване на довеждащата улица, за завършване на улицата зад Витя Аутомотив. Има друг проект за улица, която да тръгва от кръговото на Дунав мост и която да излиза също в индустриалния парк, западно от Линамар в момента, нова улица. Така че мисли се за инфраструктурата и ще се кандидатства за проектиране и за строителство с тези проекти, които се разглеждат в момента в общината. По отношение на летището, изключително много конкретни действия се развиват. В момента текат процедури в държавната администрация, които не искам да обявя в момента. Очаквам до края на месеца да има промяна в статута на летището. И там чисто технологично огради, осветление, сграда, всичко е променено. А сега и правните документи, когато се изпълнят, летището ще може да заживее нов живот. Умишлено не го описвам. Мисля, че хората ще видят скоро резултат. Кадрите на всякакво ниво, затова казахме, че подкрепяме образователната система на трите нива, съгласувано с държавните структури в нашия регион. По отношение на господин Мариан Димитров за увеличението на местните данъци и такси, господин Димитров, увеличението се налага при увеличаване на цените. Кмета е длъжен да балансира бюджета. Когато цените трайни разходи се увеличат поради инфлация и други процеси, кметът е длъжен да балансира бюджета на нашата общност. След като години наред ние очакваме промяна в правилата на държавата за изчисляване на данъчните оценки и такива не настъпват. При всяка политическа промяна централната власт, кметовете и Националното сдружение ще поставят този въпрос. Но по една или друга причина данъчните оценки остават подценени в пъти. И тук кметовите се налага да бъдат лоши, или да вършат функциите с все по-намаляващи и намаляващи средства, защото пък законите обясняват, че приходите са базирани в огромната си част на данъчни оценки. И да, тук заявявам, разбира се, ако се приеме разумната промяна в държавата, данъчните оценки станат пазарни, т.е. реални. Ние не сме фирма за печалба, ние не се разпределяме дивиденти на общинските съветници. Няма смисъл, тогава бюджета пак ще трябва да се балансира, ние нямаме нужда от свръх приходи, но за това отговора ми е, зависи от инфлационните процеси и от държавната политика. И предвид двете, аз ще предприемам правилните действия, независимо дали са популярни, носейки целия товар на решението си. Госпожа Георгиева,
разбира се, и за детските градини. Да, ние подкрепихме изграждането на солните стаи. Трябва да продължи, между другото, изключително се харесва от родителите процеса, той ще бъдат окоръжени директорите да продължават този процес. Ние в ученическа спортна школа от миналата година, тук е госпожа Пенева, мисля, че предоставяме средства от миналата година започнахме, тази ще се усилят, средствата се увеличават, по моя спомен, за ученически игри. И косвено с това се предоставят вече средства на ОСШ, за да може да работи по-свободно. За господин Веселинов, да, той изреди точно насоките, в които бяха неговите предложения. За новата индустриална зона мога само да кажа, че се окрупняват в момента терени запад, източно от нашия индустриален парк. И знам, че ще се пристъпи към изграждане на нова зона. Признавам, че има неизползвани възможности в туризма. Какво ще правим с двете сгради на центъра и с така наречената дупка, корпус Г на доходното здание? В предния мандат ние направихме следните действия. Когато станах кмет, в хотел Балкан, нашия съсобственик, нашето мифтийство, централното мифтийство, претендираше, че има 100% от собствеността. След заведено от наша страна дело е доказано, че общината има 50% от собствеността в трите сгради. И в момента във втората част на делбата трябва да се определи кои части са на общината, кои са на централното мифтийство. По отношение на сградата на застрахователно дружество, това са правни действия, които сме предприели, те не бяха никак лесни. Какво е състоянието за застрахователно дружество България? Там имаше безброй много древни съсобственици. Това пречеше при тяхното неуведомяване за всяко действие. Моят предшественик издава строително разрешение за ремонт на покрива, за да спре разпада на сградата. И това разрешение е обжалвано и отменено от административния съд, защото не било връчено на всички съсобственици в целия свят, където са разпръснати. Това, което ние направихме предния мандат, е завладяхме. Общината завладя давност тези части. И в момента въпросът със собствеността там е уточнен, което може да ни позволи да направим този публичен дебат, за който има наши съграждани, които го искат. И тук вече на този публичен дебат ще се реши наистина. Това е приоритет, който Общинския съвет ще реши. Дали ние ще даваме публични средства за придобиване, около 30% има частни собственици, около 70% са общински в застрахователно дружество България, или ще се премине към публично-частно партньорство. Моето становище към момента, преди да съм чул този дебат, разбира се, може да се промени становището ни като го чуя, че за мен не трябва повече да се допуска това състояние. Дори да е публично-частно партньорството, няма нищо лошо, сградите на центъра всичките са построени с частния капитал. Така че трябва да търсим първо общ дебат и веднага след това бързо развитие на това, което сме решили. За дупката на доходното, в множество разговори с субекти в Русе, понеже нямаше европейски фондове за кандидатстване в предния програмен период, с един стар проект за музей на река Дунав, който и намерихме в общината, в разговорите с много лица в Русе, аз пак ще го заявя от трибуната, може би е време да видим наистина частния капитал в града, да направи обществена сграда. Готов съм и за това действие. Наистина мястото е изключително грозно в момента. Дебата обаче трябва да го проведем и общината ще бъде инициатор на такъв диалог, какво да правим с тези комуналното стопанство. Когато един път си дал комуналните дейности назад във времето на частни фирми, ти си отрязал механичните ръце на кмета. Прорастването обратно, за да израстат, да станат силни, е много бавен процес. Ние закупувахме 4 години машини и доста машини са закупувани чисто нови и втора употреба, включително и лифт дъмпер, за тези контейнери, за строителни отпадъци и други. Съгласен съм да работим в насока все повече комунални дейности да стават общински, но пак казвам, този процес е много по-бавен от момента, в който с един удар, с един подпис, ти си го отсякал и си го отнел от общината. Сега вече възстановяването на способностите става много бавно. Но прав сте абсолютно и затова
предвиждаме и по селата всяка година и в град Мартен все повече техника и закупуваме. И сега втори работник, това вече е общината. Плюс, нали, всичките треви и клони, те ще могат вече да ги носят в анаеробната инсталация. Просто тук заповедта ще ри косене, за да може да се пълни хранилището на тоновете, 17 000 тона трябва да влизат в анаеробната всяка година. Благодаря ви много за взетото отношение. Благодаря. Иван Иванов, дуплика. Не. Ими няма как да идем. Изказване има сега, да. Реплика. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Митър, благодаря за изчерпателния отговор. Високо цена това, че общинска администрация възприе доста възгледите в предния мандат. И ясно е, че подобен род сгради, като тези, които са коментирани или като бившото руско консулство, при едно добро менажиране и управление биха могли да носят сериозни дивиденти в града, не само в финансово отношение. И нещо, което пропуснах в предното си изказване, така, и мисля, че би могло да донесе стратегическо предимство за града ни, така да го кажем, предвид локацията на интереса към града. Приканвам колегите и администрацията да помислим за едно панелно градче. Благодаря. Благодаря. Няма други заявки.